В Разград се състоя конкурс за детска рисунка на тема Панаир на киселото мляко. В градинката при художествената галерия професор Илия Петров малките художници развихриха въображението си, за да създадат оригинални творби. На тях децата проследяват не само консумацията на този продукт, но и неговия произход – слънцето, животните, които дават мляко, децата, които го консумират, намериха отражение в рисунките. Инициативата е организирана от Община Разград и Център за работа с деца – рисуване на открито. Това издание на конкурса се радва на голяма популярност. За участие се записаха деца не само от Разград, но и от Русе, Варна, София, дори от Италия. Малките художници бяха разделени в три възрастови групи – до 7 години, от 8 до 10 и от 11 до 14. В творческата част на конкурса трае точно 40 минути, като участието на децата бе анонимно с номера. Журито с председател Тодор Тодоров, директор на художествената галерия, направи заключение, че малките художници са отлично запознати със свойствата на киселото мляко и са сумели творчески да пресъздадат неговото значение за здравето на хората. За всички участници в конкурса имаше грамоти и награди.